Здравейте, хора! В днешното видео реших да поговорим малко, защото, знаете, не съм качвала от наистина много, много, много време. И да, в днешното видео реших да поговорим защо не ми качвам вече и какво ще се случи с канала ми. Така, и нека да започваме. Така, това е бюрото ми в момента, на него снимам. Да. Скоро наближава Коледа и ще имам наистина доста подаръци. Да кажем около 30 подаръка, приблизително зависи от количеството на самия продукт, колко неща са. Дори да са дребни, пак е така на бройка, така да го кажа. И ще получа доста неща, защото все пак на Коледа тогава и имения ми ден. И съжалявам, ако чувате шум, защото папагалите ми са точно до мен. И да, просто за Коледа ще ми вземат много нови неща. Като, например, едното нещо ще ви издам и това ще бъде телефон. Да, телефон. И най-сетне ще сменя този скапан таблет. Да, снимам на таблет за тези, които не знаят, за това камерата ми е толкова лоша. И вече го имам от 4 години и най-сетне ще ми купят нов телефон. И затова реших да не качвам повече клипове в този канал, но просто все пак без последно видео няма как да стане. И спокойно това не е последното ми видео, не че някой ще го гледа, но да, все едно. И днес в това видео ще поразговаряме малко за няколко нови неща, които се случиха в живота ми. И да, общо взето е това. На Коледа ще имам много нови подаръци и естествено ще има и фигурки, как без тях. И така, в училище тази година, понеже съм 5-ти клас, и се запознах с едно ново момиче, което от началото не знаех, не мислех, че ще се запознае с него. Просто бяхме съвсем различни. Но в един етап на запознаване, понеже госпожата ни реши да ни размести и я сложи до мен. И от началото не си говорехме. И по-натам, понеже нали, по литература си говорехме, всеки човек колекционира нещо. И тя ме питаше какво колекционирам. Аз си казах фигурки. И тя ме пита коя марка. Аз в мозъка ми така си мислех, че нещо се случва, че нещо ще стане и подозирах дали тя събира. И то ми казах на Шлайф, на Папо, на Можо. И тя каза, ами каква случайност я събирам. И аз откачих. Да, общо взето е това, наистина откачих. Съжалявам, ако чухте нещо, просто баба ми беше до мен, просто няма спокойствие тук вкъщи, така че много трудно намирам време да снимам клипове, затова това е едната причина, която не снимам вече. Другата причина е, защото просто камерата ми е отвратителна, имам малко памет, няма никакво качество на самото видео и това е много тъпо и скучно според мен. А на новия ми телефон, това вече няма да издавам какъв ще бъде. Новия ми телефон ще бъде 100 пъти по-хубаво качество и да. Така, това момиче Вики, нека се върнем на темата. Да, тя се казва Вики. Издадох вече. Ами, поговорихме си, запознахме се, осъзнахме колко сме близки и така започнахме да си разменяме фигурки. И просто тя има мега много фигурки, има от стари колекции и до мен от нея има 1, 2, 3, 4, 5, 6 фигурки. И една от която ми я поръчаха за Коледа и ми я дадоха по-рано. Това е единият подарък за Коледа. Всъщност 4 големи котки. Дадоха ми двете, една от мама и една от тати. И едната е на Папо, другата беше на Animal's Paradise копие. Но стана така, че в училище я забравих, защото бях ала и се върнах за училище и я нямаше и не няма, но 100% съм сигурна, че Вики е взела, да, защото все пак тя ме излъга за няколко неща, да, просто
искаше така да го кажа, да преценим по-лесно. И да, общо заето, тя ми каза, че ще взима съвсем същата фигурка, която изгубих. И е копия и някаква жена се е намерили от някаква жена да я купат за 60 лева, аз я взех за 8 от Айслинг, да. Айслинг си продаваше фигурките, аз взех 4 големи котки, едната е на папо, другата, както казах, изгубената не има от Пардайс, стара колекция, така казвам, копия на Шрайс. И другите два са на колекта, и тези 4 фигурки са от Айслинг. Едната я загубих и понеже Вики беше така добра и в понеже за загубата ми на моята фигурка, тя ми даде една нейна на папо, една голяма котка. Започнах да събирам много големи котки и много кучета. Така ще имам още 2, които ще бъдат кучета и пак ще бъдат на папо. Всъщност едната ще я разменим с Вики. Абе, една мешаница става, ще ги менкаме така, за да не ни липсват някои фигурки, ще ги менкаме за една седмица, за 2 седмици. И някакво такова объркано става, много плетено и нямам много време да обяснявам такива неща. И за да не ви е скучно, не знам вече какво да слагам. Може би фейте ми. Фейте ми на Швай. Да. Ето ги. И сега след малко искам да ви покажа нещо, което е свързано с бюрото ми за украшението. Така, това долу не го гледайте. Това има траски, цари. Ами, да, новите ви фигурки ще ги покажа в друго видео. Защото сега просто искам да е видео, как ги подвоя. В този канал, когато ми вземат новия телефон на Коледа, ще снимам последно видео от подаръците ми. И мисля, че това ще е до този канал. Не, няма да е до този канал. Няма да му е краят, просто няма да снимам от тук, а ще снимам от другия ми телефон. Все едно ще бъде продължение на този канал. Нещо такова. Но да, тук няма да качам вече. Но можете да гледате видеята ми на новия ми канал, който още не е създаден, защото още не ми е купен телефона. И да. В момента не клатя много камерата, защото не искам да се клати. И до мен са другите фигурки, новите, които няма сега да ги показвам, просто са много общи. Са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 фигурки. Тази, която изгубих, бяха 8, но всъщност не е така. Защото, нали, в замяна, която ми даде, пак си 7, но ако не бях я загубила, щяха да бъдат 8, но за загубата нямаше да ми даде тази другата. И просто мешаница. И тези тези подробности, които имам да ви разказвам, какво се случи с Вики, ами ще ги разкажа в друго видео. И тя, само да ви кажа, тя си направи канал и ако искате да я гледате, тя за сега е от нулата, има само един абонат, който е от мен. И просто абонирайте се за нея. Ще я накарам да коментира долу, за да можете да се абонирате за нея. Просто тя, качеството и на телефона също не е добро, защото марката е същата като моята. Alcatel, да, Alcatel. И просто отвратително. И какво да се прави? Да, тук имам пили с пастет за ядене. Не, че това много ми интересува, но... Да, още взето е това, намерих си приятелка, която обожаваме фигурките, две сме много големи фенки. И също така забравих да кажа, ще имам още една фигурка, защото понеже в училище ще си разменяме подаръци и с Вики решихме да си организираме така и двете да си разменяме фигурки. И ще си дам едната фигурка, която ще бъде куче и това е Golden Retriever-ката, но за да не ми липсва ще си я менкаме така през една седмица при нея, една при мене. И тя в замяна ще ми купи една фигурка, едно куче, което аз ще дам пари за доставката, защото все пак те, нали, нямат много пари за фигурки, защото тя има конюшнята. И много голяма плетеница стана, не знам дали разбирате нещо, но... Да, и на мен ми е трудно да обяснявам, така че... Да,
Просто ще имам още нови фигурки и имам още много нови фигурки, които трябва да показвам. И ще имам нов телефон, в който ще ви покажа новите ми неща. И там ще снимам, ще продължава каналът ми. И общо взето е това. Каналът ми продължава. Продължава сам, че не на този таблет. И не в този канал. И сега ще ви покажа нещо. Сега ще ви покажа нещо много интересно. Готови ли сте? Готови ли сте? Ехо. А, да. Та-да! Така, това на бюрото ми са светлини. Такива лампички, които са сребърни. Изглежда сребърни, но на камерата си... Оплитам се, съжалявам. Просто говоря много бързо и се оплитам. Така. Лампичките са сини, защото качеството на камерата ми не е добра. Както виждате, тук има някакви светлинки, които плуват. Виждате, всичко е на пиксели, просто не ми се говори. Искам по-бързо новият ми телефон. Така, и моля да се абонирате за Vicky Love Animals, така се казва тя. И имам общо две видеа. И първото и не е свързано с фигурки. И да, моля също да се абонирате за Skylove.45, която също е много яка, The Animal Source, която ми е Стив, Дослава Атанасова Лъфо, която също снимаше, но не знам вече дали има още канал, и още много други ютубери, които снимат за фигурки, да. И още едно последно нещо за края на видеото. Разбрах от Вики, че имаме магазин тук в Монтана, в който продава фигурки. Събота и неделя мислим да ходим там, т.е. събота, защото неделя никой не работи. И да, там има само на моджи, така разбрах, и там се пазарувам на моджи, ако още ги има. И това беше видеото, да много ми е харесало, съжалявам за приятелите ми. Това беше видеото, много съм развълнувана днес, защото се радвам, че снимах това видео, намерих време, кога ще се качи, не знам, но нямам въздух вече. Bye-bye.